Последните месеци, летните сега особено, ние се отпуснахме, смятахме, че вече нещата са успокоени. За съжаление се оказа, че не е така и че вируса продължава да се разпространява и то много сериозно. И което е другото, много важно, продължава да мутира. Появяват се нови варианти на този омикрон вариант, който съществува и който се разпространява в целия свят. Много активни подварианти, така наречените BA4, BA5, сега още един посевен нов вариант на B2A75, т.е. постоянно вируса мутира и създава предпоставка за разпространение на инфекцията. Това няма никакво съмнение. И според мен трябваше още по-рано да се започнат мерки за елементарните противоепидемични мерки. Не нищо особено, но най-малко на носенето на маски, в избягването струпването на хората на едно и също място. Аз съм учуден сега в мерките, които прие Министерството на здравеопазването, че няма задължително носенето на маски в транспортните средства. Транспортните средства, обществения транспорт имам предвид, то е един от най-големите начини и възможности за разпространение на инфекцията. Никой няма да му се наруши нито социалния статут, нито икономическото му състояние, ако носи маските по време на пътуването в обществения транспорт. Така че аз мисля, това трябваше да се въведе и трябва да се въведе колкото може по-бързо, защото това ще бъде една мярка много елементарна, много спокойна, без нищо друго, да намали разпространението на инфекцията. Тези цифри, които има за инфектирани хора, са обикновено 4-5 и повече пъти по-малко от реалните. Аз тук искам да напомня, че още 20-та година, края на 20-та година, Световната здравна организация издигна лозунга две ключови думи – тестирайте и имунизирайте. Защото тестирането ще даде възможност да проследиме разпространението на инфекцията и да въведеме съответните необходими мерки за целта, а вакцинирането ще доведе до предотвратяването на смъртни случаи и до предотвратяването на тежкото притичане на заболяването. Така че аз пак повтарям, нищо няма по-важно от тези две думи в момента. Тестиране, т.е. проследяване на болните, дали колко са и къде са, и имунизиране. Аз също смятах, че трябваше по-рано да се вземе решение за предоставяне на безплатните тестове, за да могат всички, които желаят да се изследват навсякъде, където и могат, да се дадат много важно на личните лекари, които са най-постоянен контакт с болните и най-лесно могат да ги така достигнат и да ги изследват. В цяла Европа тестирането е безплатно. Навсякъде се разгърнат и шатри по улиците, в Париж, в Лондон, в Виена, където се извършват безплатни изследвания. Мисля, че това е изключително важно. Даже във връзка с това, в Световната здравна организация беше проведено преди една седмица специално съвещание за така нареченото трейсинг на заболяването, проследяването на заболяването, което е базирано изцяло на въвеждането на масовото тестиране на болните и оттам възможност да знае всекой статута си, инфектиран ли е, не е ли инфектиран, да се изолира и най-малко да се пази и той да пази себе си и да пази околните от себе си. Късният COVID никак не е... Тук искам да се разграничат, малко се смесват нещата и се говори малко така несериозно от медицинска гледна точка. Дългия, първо има дълъг COVID. Дългия COVID, това е обикновения COVID, който ви е боледувате, но не го изкарвате за седмица-две, а примерно за цял седмица, месец или два месеца се влачи заболяването. Докато пост-COVID синдрома, така наречения късния COVID, който се явява, той вече е нещо сериозно. Това е отделно заболяване. То може да продължи година-две след вашето боледуване. И данните вече показват, на основа на изследванията, които са проведени до сега на милиони хора, че този късен COVID никак не е безопасен. Той основно засяга сърдечно-съдовата система, нервната система, белодробната, разбира се, но основно сърдечно-съдовата система. Един куп се увеличава броя на инфарктите и броя на тромбоемболизма, който се развива най-често при COVID-а. Така че това е сериозен проблем, който според мен е едно от така основните предизвикателства пред медицината в бъдещите години. Изучаването на последиците, късните последици от боледуването от COVID-19.